Не, Дарт. Малко като започваме от хронологията на технологията и кога започна и как започна. 1969 година е първи път, че в Калифорния, в UCLA, успяват да пращат данни от един компютър към другия, да правят връзка и да се опитват да направят логин на компютър в друга сграда. На третата буква системата крешва, но до там беше успяха да пращат лоу. И 1989, в този момент вече има мрежа, започва да направят нетворк на компютри. Това е проект от ARPA, това е система на военните в щатите за управляването на страната, ако руснаците нападат с атомните бомби. И как можем да управляваме всичко. В този момент интернет е нещо съвсем различно от това, което знаем сега. Просто мрежа компютри, което се ползва основно от военните и малко от изследователни центрове. 1989 година Тим Бърнерс-Ли в ЦЕРН прави това, което в момент, един протокол, който сега знаем като The Internet, нали, веб страници, HTML. Това е текст файл с маркировка в текст файл, което дава значение на самия текст. Идеята е това да е начин, по който учени могат да споделят работата си и да работят заедно. 1989 година. В този момент още, нали, ограничено до такива научни центрове, университети и така нататък. 1991 година и започват да интернет започва да става достъпно за обща публика. Започват първите интернет доставчици. 1991 година, от 1992-1993 година, дори и тук в България и в други държави в Европа, това става отворено. 1993 година излиза първия софтуер, за комерциален софтуер, за гледането на веб страници, за браузване на веб страници. Това се казва Mosaic. В този момент веб-страница фона още е сив, винаги имаш три шрифта и нали, имаш Times, имаш Sans Serif и имаш Typewriter и това е. Много минимално. Но 1994 година започват вече първите художници да ползват интернет. Ползването на интернет, както с другата техника, има технологии, за които говорихме, има два начина, по които това се случва. Първото е чисто като инструмент за разпространяването на, например, снимки на картини или на инсталации на други видове изкуство. Това е вид ползване, който нас тук, когато говорим за NetArt, не ни интересува. Има друг вид ползване на интернет, където интернет е медиум, инструмент, това, което е в средата, има и значение в работата. Най-пълна дефиниция на NetArt, това, което съм намерил, е на Жозефин Босма. Тя е теоретик, пише за NetArt от самото начало,
живее в Амстердам и познава много от, от основните фигури в, в нетарта. Прави много интервюта с тях, пише ужасно много за, за различни неща, които се случват. Нейна книга Netitudes е за историята на, на нетарта, тези първите години. Нейна дефиниция нетарт е базирано на и в интернет културс, т.е. базирано на и базирано в културите, които се случват в мрежата или които са свързани с мрежата. Това пак, както при другите технологии, както при, при видеоарт, не означава, че задължително в самата работа присъства веб-страница, присъства интернет като технология. Има още една форма на NetArt с точката, net.art, което всъщност е една група, много неформална група художници, които се занимават с този вид изкуство от 94-та година насам. Това са основните художници, които сега ще, ще ги разгледаме. Включват Вук Косич, двамата от Джоди, Алекси Шулгин, Оля Лиалина и Хив Бонтин и още няколко други. Те се срещат основно в периода 94-та до 97-8 година най-интензивно. Най-интензивно работят. Срещат се формално, неформално покрай различни фестивали, форуми и така нататък. И работят онлайн. Името net.art има една история. То е малко като дада история. Вук Косич, който живее в Загреб. Историята е, че той получава един имейл. Имейлът тяло е объркано с енкодирането на, на, на текста, не може да се чете. Има само две думи, които могат да се четат. Да се четат. Това е net и това е art. И между тях има една точка. И оттам, нали, идва историята. Колко историята е, колко е, оттам идва името. Колко това е вярно или не вярно, или основно митология, е друг, друг въпрос. Но това е, нали, историята, която дават като източник на, на това име. Между другото, този текст на Рейчел Грин описва тази, този първия период, също ще ви го дам в, в, в Ридера. Introduction to NetArt е един текст, който излиза 99-та година, писано от, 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 от няколко души в целия дух на този NetArt група. Казах, както с историята за, за откъде идва името, шега, подиграване с неща, нали, играе голяма роля при тях. Описва този текст, интродукцията описва първо какво е NetArt, като ултима форма на, на, на модернизма. Има едни спецификации, нали, на какво, какво трябва да отговаря тази работа, такава работа. Има и описание, нали, short guide, как да започваш като художник, да се занимаваш с NetArt, какво ти трябва. Трябва ти един компютър с, с минимум 8 мегабайта RAM и трябва ти един текст едитор и такива неща. И стъпка по стъпка, как да започваш като художник, да се занимаваш с това. Стъпки как, как ставаш успешен
И как ставаш успешно, какво трябва да правиш, индикатори за нали, кога си успешен, bandwidth, нали, колко данни употребява, колко потребители има в твоя сайт, girlfriends, boyfriends и там нататък. И какво има след NetArt? Текстът е повече нали, шега или игра с нали, цялата структура за как ставаш известен, как ставаш как измерваш това, цялата система на изкуство. Писан от Натали Букчин и Алексей Шулгин. Да. Така, Шулгин е точно при него този подход много лек, много с хумор, с много чувство за хумор е неговата работа. Той живее и работи в Москва през 90-те. И както той в това интервю обяснява, че в този момент му писна от обикновения света на изкуство, защото трябва да ходиш на галерии, да срещнеш много досадни хора и много му е по-приятно да остана вкъщи и да работи от компютъра вкъщи. И така започва да се занимава с NetArt. Един от най-известните му работи, FormArt, то всъщност е той е веб-страница с обикновени бутони, текст, полета и всички тези елементи, които има в един онлайн формуляр. Цялото нещо е построено като формуляр, само че не е формуляр, е игра. Кликваш на бутон, отиваш на друга страница, се появи друга част от историята, от играта. Това са едни такива радиобутони, тези кръгли, където можеш само да се активираш едно. Едни слайдърчета, едни и други полета. Селектираш нещо, пак отиваш на следваща страница до момента, в което you lose, start again. И започва играта отново. Мисля, че има няколко версии на тази работа. 97-ма година. Той също, аз вече казах, тази група се среща няколко пъти по край различни фестивали. Декември 97-ма се срещат в това фестивал Cyber Knowledge for Real People. В фестивал Recycling the Future в Виена. Там Шулгин прави първо една страница на сайта на самия фестивал, в което той казва, че HTML, това е езика, в който се пише тези програмни език, в който се пише веб страниците, е новия език на изключване. Той е нали, нов инструмент, който създава хората, които знаят, хора, които не знаят, хора, които имат достъп към средствата за производство, хора, които нямат. Нали, типичен марксизъм, разделението на нещата. Той казва, то нищо ново, нищо ново няма. Тази технология се прави абсолютно същото. Той публикува тази страница и всъщност отива като нали, обратна акция, отива на улица, раздава там вестници с принтирано
какво се е случило на предишната им среща година и половина по-рано. Така раздаването на вестници става вид нетарт, защото е критика към самата култура, към самата технология. Не съм успял да намеря снимки от този перформанс. Има само това описание пак в книгата на Босман. Също в Америка има, в Штатите има тази организация Rhizome. Те се занимават много с NetArt, имат вебсайт с много информация там. Преди две седмици, малко повече две седмици, издава се там един интервю с него от Босма, който е интересен. Това пак е този картинката тук отзад е пак тази страница с формат. Тази негова работа. Фук Косич. Роден в Белград, сега мисля, че май е в Загреб. Там някъде. Той преди се занимава с археология. Преди да започва с NetArt. И така има интерес към истории, към как се разказва история, как се предава история и по какъв начин технологията, което или средства, което ползваш за разказването на история, влияе върху това, което раздаваш, което разказваш. Един негова работа, също 97 година, History of Airports, официална история на NetArt, 4 часа. Първа част е History of Art for Airports, историята на изкуство за летища, както нали, вариант на музикалната Music for Airports, на кой беше... Това, което той направи, е взема знакови работи от историята на изкуство и ги създава като икон, тези знаци, които има на летище за опътване. Пиета става такова нещо. Дюшан става... И така, от лява страна има цяла редица. Има Малевич, Warhol, Люмиер, Star Trek, King Kong. Всякакви комбинации. Втора част, историята на NetArt, е класиките. Класическите работи на NetArt, като книги. Или има създал, направил вид книги на основните художници от този кръг. Джоди, Хийт Бънтинг, Шулгин и така нататък. Трета част, Moving Images, но като така наричени ASCII art. ASCII е абревиатура за това, което знаем като латиница, без никакви акценти и така нататък. Това е базовия сет знаци в компютър, писането на компютъра. Това, което той е направил, има начин да прехвърляш картинка да предаваш картинка с текстови знаци, с букви. Всяка буква, защото те са фиксиран размер,
но щом има малко повече или малко по-малко от самата буква в физическото пространство, то изглежда по-светло или по-тъмно. И така можеш да направиш картинки, малко като тази другата работа в предишната лекция. Той така третира няколко знакови филми. На Айзенштайн кадър по кадър ги обработва и ги прехвърли към текст. Това се нарича ASCII art. В този момент има 90-те има едни мейлинг листове. Това са групи за имейл, можеш да се абонираш, получаваш всичко, което се праща към тази група, където се обменя основно такива картинки, като съдържание на имейл. ASCII art. Трета част, съвсем не се вижда, Listen to the images, се пише в средата, в почти бял текст върху съвсем бял фонд. Да се виждат. Тук на монитора лошо се вижда. Това са пак тези ASCII art картинки, нали? Картинка прехвърлен като текст, но вече за слепи хора, като звук, като аудиофайл. Това звучи горе-долу така. Компютър чете буква по буква. Добре. Така. Хийт Бънтинг е англичанин. Неговата работа и неговите интереси са доста често на границата на акционизъм, на социални акции. Се занимава с политически и социални въпроси. Един от първите известни му работи е Own, Be Owned or Remain Invisible. Или си собственик, или някой друг те притежава, или никой не те няма да те види. Това са трите възможности в живота накратко. Страницата е един текст, интервю с него, който беше публикуван в Wired. Wired е списанието на списание в Щатите. По това време, специално с интернет, целия бум на всичко, което се случва онлайн, се занимава. Това, което е интересно на тази работа, това е source code на самата страница. Всяка дума в текста е прехвърлен, е направен като линк. Като линк към домейн със същата дума. Значи думата the става линк към домейна the.com. Телеграф става линк към telegraph.com, wired.com и така нататък. is.com, on.com и така. Всяка дума е линк към вебсайт. Съществува, не съществува към някакъв домейн. В това момент 90% от тези страници, още тези домени не бяха регистрирани. Така че той сочва към празно пространство, свободно пространство, като някаква нова Америка. Открихме нов континент.
В момента няма нищо свободно. Всички тези домени вече са регистрирани. Единственото, което не е link, което не са link, единствените думи са думи, свързани с него, неговото име, това, което той е, прави и така нататък. Всичко свързано с него не може да се прехвърли, нали, не го прехвърли като, като линк към нещо, което може да се притежава. Оттам идва и името, заглавието на работата. Той по-късно прави този проект, Border Crossing Guide. Това е преди Шенген. Един гид за как да минаваш границите в Европа без паспорт. Те ги проучват всичките едно по едно. Как да стигаш от едното място на второ, на трето. И как да минаваш от Англия към Франция или и към Италия. Стъпка по стъпка. Нали, тук има описание, нали, къде искаш да стигнеш, какво ти трябва, къде започваш. Нали, започвам в централна гара, вземам автобус към там, ходим пеш през горичката, по край реката, така. Стигаме до следващото село, вземам автобус и вече минахме границата. Някакви такива се оказва доста лесно. Така са снимки. Cross the border, center the woods. Доста лесно. Много граници, много места са минали по този начин. Като вид, нали, как как обърнеш една система? Една система, която опитва да направи, да предостави граници, контрол и как минаваш без да те контролират. Оля Лиялина също е в Москва, както Шоген. Тя е художник, теоретик, се занимава с кино и с фотография, преди да започва с нет-арт. Най-известната ѝ работа е My Boyfriend Came Back From The War. 96-та година. Тогава има войната в Афганистан, където много руски войници нали, ги пращат. После се върнат тотално объркани и има едни тежки истории. Тази работа е такава лична история за жена, приятел, се върна от войната. Започва с един екран, черно-бели снимки и супер така графично. Кликваш върху картинката някъде, екранът се раздели на две и се отварят две други картинки. Кликваш в едната картинка и следващо нещо. И така, чрез кликване отваряш части от историята. Не линейна история. Там, където ти кликваш, това определи, нали, къде се развива, как се развива историята. И цялата история е в картини. Сайт още съществува, още работи. Да, това са... има и от тук там и текстове. Сайта съществува и има там също дълъг списък с линкове към различни други версии. Различни художници в различни държави са разказали техните версии на тези или подобни истории. И стана им огромен проект.
Така. Джоди. Белгия, Холандия. Джон Хеймскерк и Дик Пасманс. Дирк. Те основно се интересуват от отношението между човека и компютъра. Че ние имаме определени очаквания от компютъра и какво се случва, ако всички тези очаквания се нарушават. Компютъра не прави това, което ние очакваме той да прави. Един от тях е на тези работи. Това geody.org, между другото техния вебсайт, е като огромен лабиринт с всички техните онлайн работи. Ако отиваш само към geody.org, той произволно избира една тяхна работа, където ти препраща. И отвориш geody.org отново, той ще те праща към друга работа. Една от тези работи е тази, с многото вътре, където те са обърнали код и съдържание. Това, което виждаме, когато отваряме страница, е без никакво значение за нас. Не можем да го четем като нещо, нито текст, нито картинка, нито нищо. Но когато отваряме HTML кода, излизат едни картинки. Те са картинки за атомни бомби. За как се прави атомна бомба, какви части има вътре и така нататък. Той излиза по другия начин, защото когато браузъра получава такава картинка, всички тези празни пространства стават само едно празно пространство. Игнорира всичко друго. Освен това, на края на този ред, той се продължава следващия ред и всичко просто влиза едно след друго. И затова, когато гледаме страницата, той изглежда по този начин. Всъщност, кода има тези картинки. Друг тяхна работа, OSS, има две форми. Има онлайн версия, има версия на CD-ROM. CD-ROM беше много популярно през 90-те и нещо в формата на CD, който слагаш в компютър, на него има софтуер и той автоматично стартира и имаш мултимедиа, така на компютъра, с анимации, с видео, с звук, с текстове, можеш да кликваш и всякакви неща. Но това се оказа много трудно за поддръжка, защото с всяка нова операционна система трябваше да прави всички тези DVD, тези CD-ROM отново. И така не продължихме да ползваме това. Има и един онлайн версия, oss.jody.org. Основното, което той прави, е да отвори хиляди прозорци на браузера. Той ги отвори, ги мести, ги промени по-бързо, отколкото ние с мишката можем да ги догоним. Единственият ни начин да излизам от това е тотален ресет или на браузера, или на компютъра. Той излиза тотално извън нашия контрол. С много от техните работи това е някъде търсят тази ситуация, в което този user interface вече не е user interface. Вече не може да бъде овладан от потребителя. Така. Това е една статия net.art, която изляза преди няколко месеца в Spikeart, с интервю с всички тези хора. Е много интересно да четете. В Rhizome има
NetArt Anthology Project, което е вид онлайн архив и музей, в което възстановят тези ранни работи и можете да ги, да ги гледате, да ги проверите. И с сегашни браузери. Част от работите, които показах, вече са там. Format е там. My Boyfriend Came Back From The War е там. И други. Също имат при Rhizome един каталог на Internet Artist Clubs. Това са онлайн групи, които се занимават с този вид изкуство. Това, което показах до сега е, нали, 90-те, средата на 90-те, но те, хората още работят, още правят неща. И има дори нови поколения художници, които се занимават с нетарт. Също има една Facebook група, browser-based, в което много от тези художници всъщност участват и пишат.